Стараем се да се адаптираме. Използваме сортове, които са с толерантност към засушаване, с ниско използване на водни ресурси. Стараем се да оптимизираме процесите по ПРЗ-та, по обработки, за да запазим почвената влага и се стремим просто да сме в правилния момент, на правилното място, с правилната обработка. Стараем се да е над 90% различен сеитбооборот. Повторки не правим, но от време на време не успяваме да поддържаме на всички полета 4 или 5 годишен сеитбооборот. Отнема време и икономически не е оправдано към момента. Всяка година имаме демо полета и опитни полета с различни дати на сеитба, в зависимост от това какви са почвените условия. Избираме често да удължим сеитбата максимално дълго в периода, за да може да хванем всякакви условия, които има налични на полето. Стараем се да имаме от всичко, за да имаме резултати независимо от годината. Затова нямаме предпочитание към точно определена вегетационна зрялост. Стараем се да използваме по-малко химия, по-малко пръскания, без интензивни прояви на химия на полето. Тоест ползваме щадящи пчелите инсектициди, биоинсектициди ползваме от миналата година. Надяваме се скоро време и по-широко да наблегнем на биофунгицидите. И мислим, че това е бъдещето за развитие на ПРЗ-то като мероприятие. Ние произвеждаме главно и само, т.е. не главно, само единствено български семена. Нашата селекция е на института в Садово, като поддържаме български пшеници, български ечемици, български овес, български зимен грах. И това е основата на нашето производство. Ние не сеем и не произвеждаме чуждестранни семена и избягваме като цяло да ги използваме. В нашето стопанство разчитаме главно на минимум тилеч, т.е. правим минимални обработки, като се стараем да са съобразени с климатичните условия. Тоест, ние няма нужда, когато нямаме влага, да изкарваме още влага от почвата и съответно избягваме да влизаме излишни мероприятия, само защото трябва по календар или по технология да се случват. Например, в момента гледаме до 3 мероприятия да сведем нашите излизания на полето, включително сеитбата. Тоест, имаме 1-2 дискувания или продълбочаване, а ураните я ползваме като подновяване на почвения слой веднъж на 4 или 5 години.